радости като възрастен. До вчера поне беше, че вече в живота ми не присъстват косинус и тангенс, и котангенс и така нататък. Абе всичко е математика. Абе всичко, наистина всичко е математика, защото дори на едно от малкото кътчета, в които имам лично пространство, от време на време, сайтът Pornhub, нали, най-големият сайт за съдържание за възрастни, се оказа, че и там не могат да избягат от математиката. Видяли? Защото един учител по математика от Тайван, Чанг Хсу, мисля, че се произнася неговото име, той дава онлайн уроци по математика в YouTube, за дръстеняк в YouTube, очаквано. Да. Няма голяма гледаемост на видеята, съответно няма и голям брой новозаписали се ученици и той решава да експериментира и да публикува своите абсолютно сериозни, автентични видео по математика, нито е гол, нито прави нещо провокативно и ги пуска в Pornhub. Ето може ли така всеки? Явно може, алгоритъма не го хваща, оставя го и той в рамките на една година успява да спечели 270 000 долара. Има 13 000 сабскрайбъра, 13 000 абоната, милиони гледания. Това не знам, това мисля, че е нещо друго, това не са неговите. Това не са неговите уроци. Това са някакви други, но ето как човек на пръв поглед с нещо абсурдно, стига да е находчив, може да забогате. Ето, Криси, предлагам ти с най-добри чувства твой подкаст да бъде публикуван и качен в Pornhub. Те хора били наистина гледали уроците. Най-накрая за този Pornhub. Сега ще видя какви са условията, качвам подкаст. Аз ги знам всичките. Ела вкъщи на чай на бисквитки, аз ще образовам. Ма виждам, че по някакъв начин е засегнал и интересите на хората, които с целево влизат в тези сайтове, защото девойката, която... Решаваше задача. Решаваше други работи, решаваше. Тя колко неща е решила да скажа малко там. Нещо програма. Там и нарочно търси на високо така, за да подскочи там да се види нещо. Ама виж, тази е доста са провокативни ученици. Значи ако реша да правя пак кулинарни видеа, да знам коя е моята нова платформа. Като платформа. Е нашата от БАН. Да, нашата приятелка от БАН. Саша Грели. Тя се пенсионира, стана продуцент. Аз просто ги знам тези. За да не отървем напълно пусулата, предлагам ви да спрем този разговор. Да. Да преминем към нещо смислено.